Здравейте, приятели и колеги от град Созопол, комплекс Green Life. Сега ви представям изцяло реновирана баня от до с технологията на Pava Resin. Банята беше на 14 години. Това всичко е върху старите плочки, без къртане, без прах и без излишни напрежения. Всичко стана уникално по-своему и перфектно изглежда, дизайнерско. Ще приложим снимки на преди и сега. Проектът е изпълнен за една седмица с малки реконструкции на тази ниша, в която вградихме нов бойлер и перална. 10 годишна гаранция, не се цапа, няма наводнение, няма излишни фуги, които да се мият. На мен продуктите на Pava Resin много ми допадат. Стана един уникален проект. Клиентите са повече от доволни.